Ами да тръгнем от там, как се чувстваш като главомайстора на ЦСКА? Първо здравейте. Чувствам се добре, значи то общо взето така вече емоциите малко поутихнаха. Направихме нещо невероятно, което влиза в историята. Преди нас никой не го беше правил, съмнявам се, че ще бъде повторено това нещо. Чувствам се прекрасно. И това общо взето. Какво ти казаха колегите след това, което се случи, което направи за отбора си? Ние сме едно цяло и общо взето ме поздравих. Тя в крайна сметка гола и самата победа така ознаменуваха титлата и прекрасното представяне на отбора през цялата година. Поздравихме се, защото всички момчета свършиха невероятна работа и това беше плода на целият този труд. Искаме се да те върна и малко назад във времето, защото все пак намираме се в Стамболийски, ти си от Стамболийски и тръгнал си от тук. Какви бяха първите ти стъпки и откъде започна пътя ти към големия футбол? Това си имам чувство, че съм се родил с това нещо. Може би така покрай баща ми, защото той е играл тук в местния отбор. И така винаги съм бил покрай него, като е бил на стадиона. Наистина, мисля, че съм се родил с това нещо. Първите ми стъпки започнаха в родния ми град тук, в Тракия Стамболийски отбора, който е. Така изкарах доста хубави години тук, след което бях привлекан в отбора на Марица Пловдив. Там общо взето около 7-8 години, след което преминах в Раковски. Оттам бях привлечен в Фоко Пловдив. Фоко Пловдив бях около 3 години и половина. След това се преместих в отбора на Хасково и така се стигна вече до появата ми в ЦСКА. А какво мислиш за школата и въобще за подготовката на футболисти в Стамболийски? В момента на същото ниво ли е обучението и тренировки? Не на същото ниво, но то като цяло вече самия живот е по-различен, защото едно време ставахме и слягахме с топката, както се казва. По паркове, в училище, между часия, постоянно бяхме с топката. Сега не става да еш на тренировка с един час и да станеш футболист. Няма как да стане това нещо. И като цяло нямам така наблюдения върху тренировъчния процес, който се води върху децата в Тракия Стамболийски, но мисля, че там е проблема. Не става само с една тренировка. Трябва постоянна работа и работа, за да искаш да постигнеш мечтите си. Ти по колко часа на ден тренираш? В момента ли? В момента тренирам колкото са ми необходими, ако трябва да съм честен. Значи имаме си тренировка, която продължава с отбора около 2 часа. Ако не ми достига нещо, отиваме работа върху това. Не мога да кажа, но като цяло самата основа, която тръгваш още от малък, трябва доста. Трябва от сутрин до вечер с топката да си постоянно, за да искаш да станеш. Ето, един прост пример е бразилците. Те са така. Стават и си лягат с топката, затова и топ е силни са като нация на футбол. Ще ти остане ли време да гледаш Шеврото сега? Те ще го дават навсякъде, дори да не сме в България. Мисля, че ще се намира къде да се гледа. Мисля, че целият свят очаква това европейско, защото мачовете са наистина на много високо ниво и се надявам да стане един голям празник. Ти за кой отбор ще викаш? Аз съм, може би, симпатизирам на испанците, но тази година има така доста отборите, повечето са с доста млади и симпатични играчи. Не знам, като цяло и Русия ми харесват, може би, защото така сме като народи сме близки, но мисля, че за Испания, да. А в личен план какво ти предстои? Имам предвид професионален личен план. Да, иначе от другата седмица започваме вече отново се подготвяме за новия сезон с ЦСКА, който е около 40-50 дена. И това е единствената насока ми е сега в момента да се концентрирам в новия сезон с ЦСКА. Но ще видим как се развиват нещата, само Господ знае. Има ли някакъв интерес към теб от чужбина, някакви предложения получавал ли си? По
обучавал съм, но сега много не са за коментиране, защото няма нищо конкретно цяло. А би ли напуснал България, за да играеш за някой чужд отбор? Разбира се, всеки има мечти, всеки иска да играе в чужбина. Моята мечта е да играя в Реал Мадрид, въпреки че доста трудно това би станало, защото все пак са най-големи в борсата, но знае ли човек как може да се развият нещата. Но като цяло да, реално погледнато искам наистина да излезе навън, да видя как се работи и в другите страни. Ти започна участие в кампанията за набиране на средства в помощ на Съби. Докъде стигнаха нещата и за какво ще помогна неща? Ами аз хората ми се обадиха, така има доста загрижени хора за това момче. Искат така да разпространим тази кауза и аз се надявам тук чрез вашия ефир наистина колкото се е възможно да разпространим тази кауза, но за мен лично ако може по някакъв начин самата община, ръководството, правото да помогне като се отворят някакви, може би, като SMS-и да се пращат, защото така чрез банков път, каквото и да си говорим, е малко по-трудно. Може да покажем така един пример да дадем като община, като град на всички хора, как се помагаме. И се надявам наистина да се отворят някакви, може би, SMS-и чрез телефони, да се пращат наистина да помогнем на това момче, защото това е една болна тема за целия град. И това е един голям мъж за мен и се надявам, че ще успея да... Познавате ли се лично? Лично не се познавам, така имах доста работа сега в почивката да свърша. Надявам се тук днеска или утре съм обещал така да се видим с момчето, да се видим и да се запознаем лично. И това е. Това е много, много благородна кауза, за която предполагам, че ще помогнат и други наши съграждани. Надявам се, наистина. За да се стигне всъщност до крайната цел, която е да се помогне и да се изправи на крака Съби. Благодаря, пожелавам ти успех и избъдване на мечтата ти. Благодаря, аз на вас.